Поздрав за Ива, наказателя, отзет му Васко. Ива наказателя Катар и бари долна баня пенела, най-курвари па принцип соске, Бутман Геле Мария обаче, ако се наложи, качел курвари, калел тумаре ромниен, пенелка из Пиринел, тумаре банкоматя, направо камерен туменге, бо Катар душмани, макерен бутла и фора, те намарав туме, капагав, тумаро шеро. Вали гърмина и во БМВ-то, много му върви, каперава в туме пенела, о наказатели. Къде сте бе, мамка му, къде сте бе? Биячи само на лайфове, секаните километри далече, правят се, че ги няма пред мен, майко бе. Кушен, соманген мени пена. Една минута ми трябва да ви видя аз главата. Ще давам, аз заклевам се, душмани, макерен бутла и фора, куркуру, каперава в туме, ще ви взема жените. Ще ви спра банкоматите, пенела, о Иво наказателя. Жанес, Сони интерес Фуелман, Косан, защо съм кера? Манге соманга, наляво, надясно, там да каперава. шматките си лаята, кервана си върви. Мишки пенела, О Иво, където може, минава, където не стреля. плаш